безпилотни летателни апарати за контрол и мониторинг на здравето на животните. Осми пък работен пакет е сервизни роботи и дронове за складиране и доставка на готова продукция. Както виждате, ние затваряме цикъла от земята до трапезата. И последният работен пакет 12, който е свързан вече с екологията и опазване на околната среда, което е прицелна точка, за която преди малко в едно изказване спомена и професор Сачев, интелигентно управление на отпадъците като елемент от кръговата икономиката и опазване на околната среда. Цялата тая пляда от работни пакети в тази национална научна програма, колеги, е свързана и с дейността на института. Защото една от основните мисии на този институт за устойчив преход и развитие е да подпомогне както политици, така и държавата в промяна или трансформация на стопанския модел. От линейна економика с много отпадъци към кръгова економика, биоекономика, нисковъглеродни производства, щадящи околната среда. Процесът на диверсификация и трансформация на икономическия модел е в основата на работата на Тракийския университет, разкри доцент доктор Ярков.